Анджела Фелисиано from Bloomberg London joining us now Анджела with information Фелисиано about се включва the от студиото European на Trading Day. Bloomberg в Лондон с информация за Европейския търговски ден. Здравей, Анджела, какво ново? Hello, good afternoon from London. Здравейте от Лондон. Тази сутрин видяхме, че европейските акции поскъпват, след като апетита към риск се завърна на пазарите, воден от тревогата за глобалния икономически ръст, положението на цените и затягането на монетарните политики. Сток 600 е с 1,5% повишение, водено от индустриалните акции и основните ресурси. Технологичният сектор се представя много добре след ралито на китайските технологични акции заради оптимизма, че Пекин може да облекчи едногодишния натиск. Туристическите, развлекателните акции, както и енергийните, също водят ръстовете в Европа. DAX и как 40 също се повишават с над процент. Европейските акции бяха под натиск тази година заради редица тревоги, включително войната в Украина, ръста на инфлацията и забавения ръст. Доходността по облигациите в Европа също се повишава тази сутрин и 10-годишните британски облигации се повишиха с 10 базисни пункта, след като данните показаха, че работодателите са добавили 121 000 работни места миналия месец, двойно повече от очакваното. При отделните акции Prosus поскъпна с 5,8%, след като JP Morgan Chase повиши акцията от неутрална. Vodafone Group поевтиня с 4,2%, след като предупреди, че инфлацията вероятно ще се засили до година. Връщаме се към предстоящото отваряне на Wall Street. Контрактите върху S&P 500 отскочиха след спада на Wall Street вчера и сега с 1,7% ръст, а фьючерсите върху технологичния NASDAQ 100 скочиха с над 2%. Доходността по американските държавни облигации се повиши и долара поевтиня. На останалите пазари петрола скочи над 114 долара за барел и индекса на земеделските цени е рекордно високи нива. Криптовалутите разсеяха последната турбуленция около стейблкоин. Биткоин се вдигна над прага от 30 000 долара. Какво следим тази седмица? Председателят на Фед Джером Пауъл е сред участниците, които ще говорят на срещата на финансовите министри и централните банкери на G7, които ще заседават утре. Очакваме и данните за инфлацията на еврозоната и Великобритания. Това е от мен. Thank you very much for this information, Angela.